И така, здравейшки, гледайте, аз съм FunnyGameVirus и това е следващия епизод на Minecraft. Оцеляване в бутилка, World in a Jar, така се казва мапа. И тук сме с Мартин. И продължаваме. И мисля, че вече изкопахме абсолютно всичко почти. Май, почти всичко. Мисля, че тук беше останал малко от... Я да видим. О, фак, не. Защо го направи сега? Не знам. Че да оправя пяска. Пяска ще го взема. За какво ти е пяска? Не разнам ценене. Ценене пяска е ценене. Ябълка, бах ти. От небето почнаха валят ябълки. Аре да вземе просто. Айде. То тук почти нещо не остана между другото. Ние сме големи грифари. Нали, огрифахме целия свят. Цялото ще огрифахме. А после може да в Нейдър ли да отидем? Къде да отидем? Ми казвай. Там аз спал на разум бигмени. Не се та, ако искаш в Нейдър, че той е най-близо. Дира да знам. Ще да прибера тук. Не, той ще го изкупая. Е така, ще да взема и... Добре, тук са блокчета, че стане за блок. Чета. Взимаме един стак камък. Че е само да взема... О майко, аз вече не мога спринтвам. Стига е, чек. Без да искам. Право. Без да искам, замахнах и. Рефлекс. Аз ти помогна. Аз и като скачам не мога да го стигна. Добре. Аз съм отдолу да обирам. О, шит. О, шит. Падна тръстиката. Тръстика пещера. Сега с какво ще задругираме, брат? Не знам. Тръстика пещера. Чай, чай, чай. Страст от кристали. Наре. Тръстика пещера падна. Не, майка ти. Какво направя? Не бе, не там бе. Върни го, връщай, връщай. Защо? То е ценно. Абе, я водата бе. Остави водата. Фик. Някакви водопади текат отгоре. Спри го бе. Аре, мисля, че сме готови. Том казваш. Няма по повече да оберем така. Освен проста, не. Ох, на един живот съм. А, супер. Другия път си мълчи. Добре, дай пясък имаш ли? Да, в чиста с камък. Добре, аре, дай едно. Да засадим тръстиката. О, да, добре, тук може. Майка ти. Как падна? Е, че биш под краката и заш майка ти. Аре, аз се качвам нагоре към тапата. Тапата, тапата. Не, аре, първо ще направим айрон броня. Тя, аре, първо да... Да, и накрая нищо не мога посъдя тук. А къде са ни родите, бе? Така ви роди, бе. Айрон, само 25 айрон ли имаме? Давай, направих неща. Какви неща? Кофи. Хубаво, аз ще направя на мен броня за теб, не знам. Знаеш, знаеш ти, ама... Добре, една отработка, готово. Семена. Аре да съдим тука. Ето ти такова. Так. Ти забих. Нямаме друг айрон. Готов съм тук с... Опа, чай ще хвалих една мутика. Мутика пеще. Добре, какво ще правим сега? Айде да ходим. Взимай няколко стака къбъл. И да направим още кирки, ама нямаме с какво. От къбълстон какво? Имаме диаманти.
А то спакари пази ги тия диаманти малко. Знаеш, аз следващия остров сигурно има пълно с диаманти. Тя, ние тъй от тук обрахме почти всичко. Аре тук да не е фермата, е виж там водата дете. Фермата за дървета или нещо. И за паяци. Фермата за паяци, чакай да освободя паяците. Да се спамват повече. Авай дай, те не може се качат, ние ще слезаме да ги фармим само. Ох, ето виж, разби го и веднага се спавна един паяк. Един неприятелски настроен паяк. Изглежда, че този път обича теб, а не мена. Ох, още един се спавна. Убийци. Поне преди се спавнаш и само един на 10 минути, ама. Твече, дай така да затворим. Само за секс, че. Маш брадва, нали? Да, бе. Еми, за кой не ползваш? Че тя е невидима, бе. Ти не ли виждаш? Не, чакай, аз ще помогна. Готов. Майко, за малко, а падна. Чух скелет сега. Ето къде сте блокчета, нали, тези деца? Ето. Ето, тук ги оставя вътре. Ето, аз ги оставам. Оставя ги. Оставям ги. Ето ги оставяш. Чай да направя стакове дървета. Хубо, взимай 2-3 стака къбъл и да отиваме. Окей. Ма трябва да излезем през тапата. 2-3 стака. Чай, искаш да направим... Първи стълби, не, човек, човек. Поправи же. Остей. Ще направим стълби, първокласни. А, от дърво. Не, бе. И да, от дърво по-лесно ще. Направи стълби покрай той. С пръчки. Дето съм. Ето тук направи стълби, че, просто така. Чакай. Не, бе, човек, ще направя красиви доса. Просто направи стълби. Е, такива? Да. А, добър ден. Чакай. Чакай с тапата. Добре, аре, ти средата, нали? Мене тече, не е средата. Нищо не харе, кот пък. Кот пък. Чакай, чакай. Какво правиш, бе? Не знам. Не, чек. Какво правиш? Ай, падаме се. Не! Опа. Малко го плесках. Не, виждам. Опа, стига да е майнеса от тука. Ето тук, егли. Майстор лък просто. Аре давай, кръстата. Трябва да ти е в кръвта това, да строиш. Майка, аз направо да я се самоубил с тези паяци. Паяци, пускам се на паяците, чакай. О, скелет! Спайдър джоки, човек! Спайдър джоки се е спаунал. Ааа. Еласкиваш. Спайдър джоки. Аре, да ги нахраним малко. Е, спайдър джоки, чех. Ела тия хапници. Не, не го убивай. Аз съм на половин живот. Оу. Оле, колко много са. Да, бе, знам. Един е спайдър джоки, чех. Един на сто. Аре, бе, заминавай. Ма храна не трябва, пак ни нямаме така. Е, вече имаме кока ли бондил. От спайдър джокито. Оо, аз имам храна. За теб не знам. Не. Любимото ми нещо. Несквик? Да, виж. Несквик с отрова. Аре, е, това е готово. О, трева. Служи повече денове, човек. Служих е, тук ще растат. Чай, чиквата е готова. Ама, трябваш да посееш повече дени, не само една. Еми, аз ще после ще ги посадим, бе. До сега няма място. Айди, че ми омръзна. Аз се качвам. Ама ми трябва някой с брат да защупи тапата, че мама. Да, и сега идвам. Идва човека с тапата. Бам. Човека за тап. Бам. Човека за тап идва. Чакай, бе. Бам, човека за тап. Аре, имаш ли стълба? Каква стълба? Повече стълби нямаш ли? Имам. Ето къде сложиш една. Само ми трябва някакъв братвар. Чека за тапите. Бати тапата. Бати скапаната тапа, човек. Бати, колко е дълбока тази стапа, бе? Слез долу. Слез надолу да сложим. Ти чест ли? О, често има. Слез надолу. Давай, има често е. Къде има често е? Горе, бе. Не е верно. Верно е. О, колко диаманти. О, да. Всичко диамантено, брат. Всички диамантено. То колко за двама чека? Да, точно. Мере. Аз за какво ги направих тя рамброни?
За да ги изгорим плавата. За какво слизаме? Те да знам, аз достая тия сайран брони. Я са чисил още някакво такова, защо съм. 18 диаманта грипа и 4 диаманта. Достая и айран брадвата. И кирката, едната пълната кирка. Единия диамант и меч новия. Ай. Ай, се махаме. Аз да хапна малко. Аз чакам тук джинята. Аз да хапна малко някакъв трова. Тя аз да хапна, аз съм гладен. Ето. Гладен ли си? Да. Ето ти малко от моите. Макар че ми се свидят. Те са полезни, бе. Отвратителни на пламя в къде. Витамин С. Ох, я фан. Не, стига. Стига. Ай, майко, бре. Дай да изкупя всичкото дърво. Аз запрех си взимам брата. Аз ще да взимам и честите. Йей. Оу, че изкупам. Пак огладнях. Че изкупавам всичко тук. Много бързо падах на гърпара. Ай, първо при мъшрумите. Хувай. Ай, виж ги, ти са близко. Ай, аз почвам да правя такос. Първокласен мост с... Пуч, да. Правда е, напред го прав. И да проверим етапата. Правда е. Чек, там трябваше да проверим етапата. Тапата да проверим. А, да, може пак да има. Оле, ако има пак такива. А, не, тази е малка. Къде е? Мъшрум, там гъби има. Че аз тук да... Да, горе може да има супички. Да, то... Един от челенджите, които не сме изпълнили още, да намерим супички, да направим 10 супи. При мен доста яко бали в момента. А, омага, това не е тапа, това е гъбена тапа, така ти го кажа. Им разби, а земя разби. Ей, сега само се наям. Там ще се разби, ще се наедем с гъбе. Че аз да взема всичко тук. Има ли често, кажи ми ако има. Не, няма. Само къбът е. Този път не отсирихме джакпот. Все пак, оле човек, ние колкото епизода правим, трябва всеки епизод да изкупаем цялата бутилка ли, бе? Явно. Оле. Да, знам, то не е казано никъде, но просто, защото всичко бутилките. Ох, паднах. И забравихме зим лопата, бах. Аз си взех всичко е. Всичко диамантено? Давай. Ай, чакам. Ти мутик. Айде, чакам те. Мутика. Ай, по-бързо де. Чакай, купай, тук слушам тапата, бе. Аз ще хапна пак. Еш, ми свърши храната. Уф. Шит. Бе, знаеш как се правя в такива случаи? А? Знаеш как се правя в такива случаи? Знам. Телепортирам се до тебе. Да. Ма все още няма се телепортирам, да сам се изчистил тук от бокуци. Мастики. А, чакай аз да взема една лопата да стане по-бързо. Мутиката я, мутиката я прибирам. Коше, фирмаме там. Аре, къде си? Няма ма, там не ще пришият съм. Тапата трябва да я оправим, бе. Ай, телепортирай се, чакам те. Ами аз оправим тук там. Скъбъл стон, тапа. Дините ни пораснаха ли, че огладнях пак? Гледай, мае. Този първокласния мост. Тапата няма ли нищо е? Нали имаш една гъба само, бе? Ами... Какво правиш? Махай се, няма да влизаме от тук, има първокласен... Първокласен ход има. Хубава, ти обирай вътре, това ще направя мост около това. Не, бе. Къв мост да е тук то, първокласен вход. Виже, вътре съм. О майка. Какво направи, бе? Нищо. Само нищо. Аз ти го разбих, ти го сложи отново. А? Кое е? Нищо не съм спал. Виже. Добре, готов, първокласен вход. Чакай, готов. Значи тук трябва да направим 10 мъжно супички. И трябва да направим една голяма червена гъба. Трябва ни бомбил. Тоест,
Гъбите са ценни, да знаеш, да знаеш. Абе, то за теб всичко е ценно и лайната ще са ценни, няма. Не, точно така лайната. Паднах, майка ти. Тима Расия си изпуснах шифта. Някакво казваш, паднах. Майка ти. Ай, готово. Първокласния не може. Красота от всякъде. А то е едно малко шишенце. Не дей да чупиш мицелиума. Мицелиума не дей да го чупиш. Опа. Добре, само там може да го чупиш, защото той не може да се върне човек. Става напрост. Виждам, ама за какво не е той? Ще направим гъби големи. Еми, че той на пръст може да се направи, мисля, че чакай, ето и не е минното поле. Ай, от тук слизаме долу. Чай. Какво? Ето тук ще слезем долу. За какво ще слизаме? Да купаем. Ма пак ли ще купаем? То ти е малко е гейго, виж го. Да беше казал да си взема кирка по нея, че та ще свърши. Не, а, голд. А, пак гъба. Спонч, спонч, айде, спонч. Къде бе, зиля? Не, не ми е пусна пак. Зия, зия. Е, гледай го, тото е малко. А, лапис, редстоун. Само не купай най-го. Митко. Е, гледай, тото е някакво забило шишенце. Те вече всички останат емералд. За такива, бе. О, три емералда. Гледай да не чупиш пръста отгоре. Диаманти. Так, от това ще я да ти кажа. I found some diamonds. Some diamonds. Sure, blight like a diamond. Доста диаманти на едно място е. Аз си отивам си взема другата кирка. Той има една пълна в честа. Аз там моите си оставих. Но ние тук почти всичко свършихме вече. То гледай какво е малко ти. Само погледни нашата земя някакво. От всяка е пълно с паяци отдолу. Все едно в клетка. Е, не, все едно в бутилка, нали? Да, то нали е бутилка. Все едно в бутилка. То нали е бутилка. Оп, чакай, че ми звънят. Ще се заглуша. Аз трябва да сляза малко додолу и сядам. Окей. Ай. Така, купая. И продължавам да купая. И пак продължавам да купая. И продължавам да купая. И продължавам да купая. И да, тук не знам какво друго да правя. Его тук, основен камък. Може би в следващия епизод ще отидем до снежната бутилка. Поне така си мисля, да. В следващия епизод може да отидем в снежната бутилка. Нали? Ще пак ще оберем всички ресурси. Естествено. И ще оставим само най-горния слой. Естествено. Дори тук има клал. Пълно от всякъде с въглища. Честно, тук няма много неща. Както виждам. Щях да се надявам и на малко повече диаманти от 5. Но поне има въглища. Ако имаше и айрон само. О, има и айрон. Едно айрон има. Джакпот. Марто нещо. Наложи му сара някаква работа да направи хора все пак. Си има личен живот. Не знам, не съм сигурен. Но би трябвало. И така.
След малко ще се върнем. Това ще продължавам да се докупая тук всичко. Така че всичкия камък искам да взема. Всичко ли е тук? Така. Да взема и тос. А то стана мицериум, what the fuck? То само си стана мицериум. О майко. Бъти, простията. Така, само да взема и тос. Да, спонж. Спонж Боб Square Pants. Поне го намерих. Така, още тук пръст. Пръст ще не трябва да си за нещо. За огромна ферма в първия свят. Може би. Така че. Да взема тук. О, добре. Така. О, аз даже мога да сложа пръст тук. Да си станем целиум. Опа. Това е нещо като граса. Но да. И тук да направим някакви стълби. Така, ето само да взема всичко. Още един спонж може би да намеря. Не съм сигурен, но... Може и да се намери още един спонж. Накрая трябва да направим спонж Боб сигурно, да я знам. Няма никакъв смисъл да има спонж навсякъде. What the fuck? Майко... Бати пръста. Пръста е странна. Така че, не знам. Така да взема тази пръст тука. Мисля, че е готово всичко. Значи, повтарям, Уралти на жар. Така се казва мапа, който играем. И ако някой иска да получи download link, да пише в коментарите. Нали ще му го пратя. Просто така. Иначе по принцип мапа има доста челенджи. А пък ние вече свършихме повече от половината още в началото тече. Още даже преди половината на първия епизод. Нали така да го кажем. И да, зато е. Мисля, че то няма голямо значение. Добре, готово. Обрах абсолютно всичко така. И аз сега да пиша кио само за малко. Се върна на главния ми свят. Тук те спаят си. Май си го просто. Де съм? Кокаина ни. Кокаина ни излезе. Падна ни кокаина. Уркичкият. Кокаина ни ще избяга. Един паяк тук. Преследване за кокаина. Не, нищо. Няма ти го дам. Кокаина си е наш. Добре. Тук. Какво друго мога да изкупая? Не, нищо повече. Ох, че ма цакна тос паяк на хавния. Един от най-нахалните паяци е тос. Паякос на херитетос. Ох. Не, махай се. Добре. Така, 18 левел съм. Ниво. Този спаунър е доста добър всъщност. Си го признаем. Така, тук още няколко стака блокчета. Да посадим кокаина. То помята кокаин. То къв кокаин е? То той си е... Той е обикновен шугаркейн. Захар! И така. Семена някакви. Без пъмкин семената. Не, няма. Добре, имаме гъби. Храна. Добре, той не може да говори. Не знам защо, ще го питаме. Защо? Така. Той може в момента да мъчува, не знам. Още 5 диаманта. Добре, чуваш ма, добре. Айде, идвай тук, какво правиш?
Те питам. Защо? Не можеш да говориш. Ти човека. Ами защото така да бе. Той беше ти обрахме целия остров. И полезната му храна. Я и аз малко да хапна от нея. Така, тя е полезна и вкусна. Тук да взема дървото. И мисля, че свършихме с този остров. Той даже направи стълби вместо мен. Браво на тебе, момче. Браво. И... Да. Така. Следващия епизод, както казвам. Мислим да отидем... Ще отидем, може би... В онзи снежния свят, който го виждате и там. И така. Врача гледахте. Това беше всичко от нас. С този... Човек, дете не може да говори. И така. Не знам защо съм на... F5, но той не знае, че съм на... На много пълни животи. И така. Да, и сега ще ми се самоуби. Просто така. Така, врача гледате, това е всичко от мен. И от Марто. И чао.